Поредната балканска звезда прекара няколко дни в София. Поводът за гостуването на Индира Радич бяха снимките на видеоклип, чиято премиера скоро предстои да видим. Кадри от съвместната и работа с български професионалисти, на които звездата се добри, може да видим в следващите няколко минути. Мога спокойно да снимам в студиото ми в Белград, но ми се иска да избера България. Тук ми е някак комфортно и уютно, споделя през март Индира Радич по повод посещението ѝ да заснеме новия си клип в страната ни. И речено сторено. Месец по-късно легендарната изпълнителка осъществява намеренията си и се доверява на екип от родни професионалисти, както за заснемането на видеото, така и за цялостната визия на продукта. Виждаме как стилистът Стоян Апостолов полага, или по-точно отнема, и последните штрихи от тоалета на звездата. Надяваме се напрежението да не се отрази на стилиста и въпросното действие да не се превърне от стремеж към съвършенство в кървава баня. За щастие всичко минава гладко и с хирургическа точност Стоян отстранява ненужния детайл от тоалета на Индира. Своите последни корекции нанася и гримьорката Джулия Ангелова. Разбира се, че около балканската звезда се навъртат много хора, някои от тях се здобиват със снимка за спомен, но само един от всички присъстващи е удостоен с танц. Изглежда сюжетът на видеото предполага и голяма масовка от младежи, които са истински развълнувани от факта, че не просто ще се срещнат, но и ще участват в клип на легендарната Радич. Когато всичко на снимачната площадка е готово и инструкциите раздадени, на терен се появява и Индира. След начало, става. Снимачният процес започва, а както знаем, той често изисква много повторения. Вместо да уморят или демотивират Индира, многобройните влизания в кадър само подобряват и без това при повдигнатото настроение на певицата. Скоро Радич става на крака и започва да си танцува. Не след дълго настроението стига до градуса, който изисква и питие. Трябва да имам дринк. Сега ще потанцува. А дринк? То ще сме бари не пием, но как то? Разбира се, че не е лошо в кадър да има нещо за пиене, нали все пак действието се развива в клуб. Или поне част от него. Останалото е в друга зала на същия хотел. Там звездата е обкръжена само от собствения си образ, отразен в десетки огледала.